Здравейте хора и добре дошли с втори епизод на любимата ни игра Siren Head. О, RPG. Не, мисля този път да взема това, ма малко много ме страх. Ще да има едно. Бе. Кама ще има още едно. Брата, стига бе. О, не, тук ме. Ехо! Мене някой! О, не. Ехо! О, не. Хора, не мога да го мина това, съжалявам, ама... Как трябва да го мина? Тук съм безсмъртен, бързо. Че бе съм, къде бях? Не съм. Май ще го мина. О, тъпно се да гледам реклама, ама го минах. Добре, този път ще взема от тук. Не знам как да се прицелвам. От тук видя. О, ма тук ще остава с бързо, бе. Камила. Той има още един. Не мога да ги оцеля, бе. Мога ли да тук? Не мога. Идва! Там. О, след. Там. Презареждай. Оцели ги в крака. Не бе, да умре. Там пак трябва да... Аре бе! Monsters Alive. 6. 5. Той не сте се рахето 2. Не! Удра някакъв удивителен спринт. И в... такова... Кликате тебе като цел от всички хора, които правят Siren Head контент, са го направили така, че да тича много бързо. And so, you come to the battlefield. This is your final, but oh no. Sim and finish the story. Oh no. Oh no. Той къде е? Добре, стой си там. Трябваше да снимам RPG. Сега. Той тръгва. Бъгъм. Как? Какво? Ще изгледам реклама, сори, ама... няма как просто да го мина това без RPG-то. Ой да! Не, къде? Да изчезваме. Тук е като... Тук някъде ще дойде. Така, или просто турим. Айде с напълно толкова.
повярвам, че все пак да. Къде съм насам? О, не. Ще има доста време да го не... Топсайна хет. Колко време остава? Ще ми отнеме ли още? Аре бе, брат, искам... О, не, взимам RPG-то. Наведнъж. Къде отида? Къде отида? Мале хора, вижте го колко е близко. Ете, можем. Можем! Давайте! О, не. Тихо. Юз, бе! Ай, бе. И това беше. Хора, честито минахме играта. Колко? 6 минути ми отне. Това беше от този клип. Знам, че е малко по-кратък. Но минахме играта и не се сещам нещо, което мога да снимем. Така че, ако ви хареса, мога да пишете някой коментар. Но, така. Чао и до нови срещи!